Близо 48 000 зрелостници се явиха на задължителната матура по български език и литература. За най-важния изпит в средното си образование някои от тях разчитаха на знания, а други на късмет. Честно казвам, не се надявам да е лесна, но мисля, че ще се справим. А на трети модул, според вас, кой автор ще се падне? Ами, може би Никола Вапцаров, очакваме. Лесно ли ще бъде матурата? Живи, здрави, брат. Няма значение. Вие сте подготвени? Не. Не се чувстваш готов? Не. А на какво разчиташ тогава? Късмет. По традиция, изпитния вариант бе генериран в Министерство на образованието рано сутринта, точно в 5.45. Падна се вариант 1. Служебният министър на образованието Сашо Пенов пожела успех на всички зрелостници. Убеден съм в техните умения, убеден съм, че те ще се представят добре, защото дългия период на усвояване на знания ще даде своите резултати. На добър час на всичките. Изпитът се проведе в 4200 зали, а за реда следяха 9000 квестори. Надявам се да протече без аварийно, защото през годините сме имали всякакви куриозни ситуации. Каквото се сетите, най-вероятно се е случило някъде из нашите училища. За втора поредна година изпитът е разделен на три модула, с цел да се предотврати преписването и купуването на отговори. За есето и съчинението има две различни теми, за да се избегне объркване сред учениците. Темата за съчинението беше «Пътят на посвещението в любовта» по стихотворението «Посвещение» на Петя Добарова, а за есето «Живот в мрежата». Зрелостниците разполагаха с 4 часа, за да се справят с изпита. Ами за човек, който е учил, не беше въобще трудно, честно да се призна. Какво ви се падна на трети модул? Животът в какво беше? В мрежата беше третият модул, есето. Първият модул ми беше малко труден, но есето според мен беше добра темата и литературата също беше лесна. И тази година максималният брой точки на матурата е 100, а изпитът се смята за издържан при минимум 30 от тях. За новините ОНР, Стефан Борисов.